Здравейте! Вие сте с BG Psychology. И тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията. Днешната тема е магия, нарцисизъм, фантазия и реалност. Вече сме си говорили доста за нарцисизма и това можете да видите в две мои предишни видеа. Едното е за връзката с нарцисист, другото е за границите на личността. Днес обаче основен фокус ще ни бъде магията и магическото мислене. Какво всъщност е магическо мислене? Защо има магическо мислене? Какви са последствията от него? За да илюстрирам по-добре какво имам предвид под магическо мислене, ще разгледам един пример. Ако кажем, тази девойка е омагьосала този момък, какво всъщност имаме предвид? В първия вариант можем да разгледаме това изказване, все едно има буквален смисъл. Тоест това, което казваме, е реалност. Девойката в този случай е пожелала нещо и това нещо със силата на нейната мисъл се е сбъднало. С помощта на своята мисъл тя е накарала момъка да се чувства или да направи нещо. Нейната мисъл директно му повлиява по определен начин. Тоест тя контролира момъка с мисълта си. Във втория вариант ще разгледаме смисълът на това изказване като преносен. Тоест това, което казваме, е метафора и има символична стойност. В него има и една доза шега. Ние казваме това нещо, но имаме предвид, че този момък всъщност е влюбен в девойката, използвайки тази метафора за магия. В първия вариант говорим за нещо буквално, а във втория вариант говорим за метафора. Магическото мислене в този случай се явява нашата сигурност, че девойката влияе с силата на своята мисъл на друго човешко същество. Това може да бъде също така и влияние върху природни феномени. Другият термин, с който се описва този начин на мислене, е всесилие на мисълта. Това представлява една убеденост, че има причинно-следствена връзка между отделни феномени. Убеденост, че собствените ни мисли могат да доведат до последици, до промени на външния свят, чрез посредничеството на свръхестествени сили, на магия. В това число влизат и вярата в позитивното мислене и вярата в негативното мислене. Ако говорим за себе си, то тогава ние сами можем да сбъднем тези позитивни или негативни мисли. Но ако говорим за някой друг човек, примерно мислим лошо за Иван, значи нещо лошо ще му се случи на Иван, то тогава вече говорим за магическо мислене. Можем да кажем още, че сякаш в този случай самата дума има същите свойства като предмета или феномена, който представя. Сега нека се върнем отново към нарцисизма. Първоначалното състояние на човека е едно нарцистично състояние. Докато сме бебета, усещането ни е, че ние сме
целия свят. Ние и света сме едно цяло. Ние можем да контролираме целия свят, защото той е част от нас. В нас има силата да създаваме и да контролираме в този свят. Той за нас е едно магическо място. След тази фаза на нарцисизъм обаче идва времето за отделянето. Появява се усещането, че има граница между аз и не аз. Повече за тази граница може да видите във видеото ми за границите. Сега идва време да осъзнаем, че не сме единствени, че има и други като нас. Ние не можем да ги контролираме тези други. Както не можем да контролираме и останалата част от света, която ще се окаже, че е извън нас. Даваме си сметка, че ние сме зависими от други, от тяхната грижа и любов. С отделянето на това, което е вътре в нас, от това, което е навън, започваме да си даваме сметка, че този магически свят е вътре в нас, а не извън нас и не е навсякъде. Това, което остава за нас, е да владеем вътрешния си свят. С това отделяне се случва една голяма загуба, която ще ни бележи за цял живот. Момент, в който сякаш сме имали всичко и сме го загубили. Били сме в рая и сме изгонени оттам. Били сме в корема на мама, където не е нужно да се храним, да пием вода, да се топлим или охлаждаме, да полагаме усилия и дори да дишаме. Всичко е идеално, един рай и място на съвършенство. Началото на този феномен на психическото отделяне идва с появата на езика. Той прави възможен съществуването на тази граница. Приемем ли езика, ние приемаме да загубим тази първоначална цялост. Езикът е това, което ще ни раздели. Езикът казва: това си ти, това е другият. Ти си различен от другия. Ти си човек, ти имаш собственото си име. Това си ти, това е другия. Вече има тази граница между аз и не аз. Можем да кажем, че езикът и вписването ни в езикът е мястото, където ние се раждаме за втори път. Мястото, където се раждаме като аз, различен от другия. Това разделение позволява преминаване отвъд фазата на този първоначален нарцисизъм. В този случай магическото мислене се явява белег на това първоначално състояние на нарцисизъм и показва това, което всъщност не искаме да загубим. Резултат от нашите съпротиви и трудности да приемем тази голяма загуба, т.е. отделянето. Трудност да приемем, че не сме всесилни, не сме вездесъщи и не сме идеални. Към тези трудности спадат и много страхове. Страхове, че нямаме контрол. Страхове от отделяне от другите.
страхове от загуба, страхове от смъртта, усещане за безсилие и нищожност спрямо това предходно състояние на нарцисизъм, в което ние сме всичко и идеални и всемогъщи. Етапът на магическо мислене се наблюдава при малки деца и достига до тинейджърска възраст. Това магическо мислене е характерно и за началния период на човешката цивилизация, когато ритуалите, магиите и контрола върху природните феномени, съдбата и боговете са били част от нашето ежедневие. Къде отива това магическо мислене? Как се справяме с него? Как се справяме с отделянето? Магическото мислене намира своето място в фантазията и в играта на детето. Това е едно ново, различно и безопасно място, където ние хората се справяме с тези трудности. Играта ни помага да работим също така с загубите и с страховете ни и ни позволява да се развиваме. Играта е също така мястото, в което ние можем да се унищожаваме наушким. Там ние можем да сме най-великите и да бъдем властелини на този магически свят. Там сме всесилни. Тази игра на ушким е основен инструмент, с който разполагаме. Ние ще пораснем и всичко това можем да вложим, играйки игрите на възрастните. Създавайки книгите, филмите, изкуството и любовта. Възможно ли е желанието за власт и контрол да е един такъв белег на нарцисизма? А какво за желанието да си най-богатия на света или да си най-добрия в нещо? И още, възможно ли е да търсим идеалният партньор в желанието си да станем отново цели, без липси, идеални и всесилни? Това е едно малко книжле, но с много голямо значение. Вътре можете да откриете повече за магията, вампирите, духовете, ритуалите и страха от смъртта. Ако днешното видео ви е било полезно, харесайте го, споделете го и се абонирайте за канала за последващи видеа. Благодаря за вниманието.